победата над Берое на Българска армия. Разговаряме с вратарят Благой Макенджиев. Първо коментарът за този двубой. Тактически много силно играхме. Пореден матч, вече 3-4 матча изиграваме на перфектно тактическо ниво, мисля. С добра агресия и отговорихме на агресията на ЦСКА, която ни предложиха. Мисля, че на 100% и използвахме може би един от малкото шансове, които имах и победихме. Трена така, обстановката по-скоро затрудни ли според теб двата отбора или? Разбира се, този терен е много тежък, предпоставки за много контузии има, но мисля, че може би имахме леко предимство на този терен, предвид, че ЦСКА трябваше задължително да бият, а за нас ние бяхме доволни на точка дори. Как ще коментираш естествено положението с ДУСПата и последствие спасяването си? Има според мен ДУСПа. Удари се в мене. Радващото е, че спасих после. Берое вече и на теория в първата шестица. Амбициите от тук на сетне? Амбициите след последния матч си говорим с Локо София. Естествено, че колкото може по-нагоре. Благодарим. Мотивират ли те лично и твоите силни изяви и публикателната за националния отбор? Разбира се. Всеки човек го мотивира това нещо и мисля, че ако продължаваме с добрите игри, ще има и други хора от нашия отбор в националния отбор. Благодаря, Макер.